5 minutes. Държавно предприятие пристанищна инфраструктура вече е с вписан лиценз като пристанищен оператор. Въпрос на няколко дни и така в преговорите с Лукойл, които проведахме по-рано във времето, да се постигне споразумение за съвместно ползване на данъчния склад, което пък също е изискване за така получаване на удостоверение за експлоатационна годност на самия пристанищен оператор. При така стеклите се обстоятелства държавата не дължи обезщетения, така че ние не можем да нарушаваме европейския регламент и приетия закон от Народното събрание. Вече право е на концедента да се търси правата по съответния ред. Цената на горивата се определят от борсовата цена на самия продукт, на нефтовия продукт, така че ние сме отворен пазар, петролния пазар е отворен пазар и по никакъв начин цените на горивата в България не влияят от това, което се случва в момента.